Така, ето сега, по примера на Радослав Парушев, ние с писателя Атанас Атанасов пътуваме за едни снимки, фотосесия, която ще ни прави фотографа Ивайло Петров. Ние пътуваме сега натам. Всъщност не пътуваме, до сега бяхме в задръстване. До там и обратно, ние двамата. Не виждате обаче Толкин, който също е отзад на задната седалка. Ще си направим една фотосесия, за да може след това клипче сигурно ще го видите преди четенето. Четенето ще бъде на 16. На 16 октомври. 16 октомври в Бар Twins в НДК. Така че вие ще може да го видите. Точно месец и половина преди края на света. Да. Ще го направим. Даже четенето ще е на тая тема. Ето един цървул сега отпред спря и ни пречи. За сметка на това, ето ние сега седим тук и си говорим с писателя Атанас Атанасов. И сме много забавни истории си говорихме до сега. Обменихме набързо 2-3 хиляди. Страхотни сме. Аз сега, Кирил, в какво трябва да направя с това? Ще се държа, защото аз не съм сигурен да... Не е най-добрият вариант да метнем. Понеже не искам да го хвърлям в колата, защото деца пушенето убива, освен това причинява експлозии на Вселената. Едни мини експлозии, които трябва да се регулират с специални вентили. Ама за това друг път ще говорим. Ето видяхте как пътуваме натам. Значи сега ще спрем за тая част и след това ще видите следващата, когато вече сме при Ивайло Петров. Аз съм Нинко Кирилов и после ще продължим.